Този ден продължава след рекламите. Време е да погледнем на политиката на европейско ниво. При мен в студиото е Весела Чернева, заместник директор на Европейския съвет за външна политика. Здравейте, много ми е приятно. Здравейте на мястото. Имаме доста неща за обсъждане. Дайте да влезем първо от голямата нова тема, новия списък с санкции от страна на Европейския съюз към Русия. Това е кой 14-ти пакет, мисля, че се получи. 14-ти, да. Кажете ни набързо какви са санкциите, за кои сектори става дума. Може би това, което е най-важно, са газовите санкции. Става дума за санкции по отношение на руския втечнен газ. Знаем, след началото на войната и отказа на Газпром да получава в евро или в долари цената, която Газпром, която на практика еднолично дерогира дългосрочните си договори. И в крайна сметка, да, спря доставките на газ за голяма част от европейските страни. Европа започна бавно да се диверсифицира, започна да търси други източници. Сред тях вече не беше толкова тръбния газ, който идваше от Русия. Трябва да кажем, че тази зависимост с тръбния газ е грижливо отглеждана през последните 15-20 години и в крайна сметка всичките големи инфраструктурни проекти, както Турски поток, така и Северен поток 2, се случиха в последното десетилетие. Тази инфраструктура, като че ли намали своето значение за европейския пазар, все повече започна да се търси и да се консумира втечнен газ или така нареченото LNG. Втечнения газ има тази особеност, че е много мобилен, т.е. това са едни големи контейнери, които се качват на кораби, на специални кораби, които доставят на специални платформи, но там вече е много по-малко ясно откъде е този газ и не може да се каже какъв точно газ се купува. Така че всъщност Русия започна, влезе през тази пролука и започна да продава втечнен газ. И в този смисъл диверсификацията на Европа беше успешна от гледна точка на руската инфраструктура и на руския тръбен газ. Сега трябваше да се сложи някаква спирачка и на втечнения газ. Трябва да кажем, че тук също имаше голям скептицизъм в някои страни, особено Унгария, това не е изненада. Позицията на Унгария е традиционно проруска по такива въпроси, свързани с санкции. И Унгария на няколко пъти открито е защитавала интереса на Кремъл. Но другата спирачка беше Германия, тъй като всъщност, освен един голям катарски договор, който Германия има за втечнен газ, някаква част от нейните доставки продължават да са руски. Но мисля, че се постигна в крайна сметка солиден консенсус и солидно разбиране, че това трябва да наистина да... Като говорим за санкции и за Унгария, имаме още нещо, което през последните седмици стана ясно, че най-вероятно ще бъде изпълнено. Това е така нареченото изземане на печалбите от страна на замразените руски активи в Европа. За нашите зрители обяснявам, че замразените руски активи, най-вече на Централната банка на Русия, и съответно генерират определени лихви. Това са печалби, които Европа иска да изземе и да предаде към Унгария. Към Украина, извинявам се. Унгария обаче беше една от страните, които за пореден път се опита да стопира това решение. От вчера, доколкото разбирам, има някаква нова договорка. За какво става въпрос? Значи, финансирането на помощите за Украина досега ставаха по два различни начина. Единия беше от европейския бюджет, но това перо е изчерпано в сегашния му вид. И другото голямо перо беше от един заем, всъщност продаване на европейски облигации на финансовите пазари. Но това беше еднократно, тъй като за Европейския съюз не е често срещано, да кажем, че не е практика, от името на целия съюз. За първи път беше направено 2020 година заради COVID, първият кумулативен дълг на общността. Точно така.
И всъщност въпросът беше как да се финансира от тук нататък помощта за Украйна. И най-логичното така, предложение беше да се използват замразените руски активи, голяма част от които са в европейски банки, най-голямата част 200 милиарда са в Белгия всъщност. Тези средства да се използват, за да могат печалбите от тях да отиват именно за подпомагане на Украйна. Какво стана обаче? Само да кажа обаче... нашите зрители, че виждат картина от пристигането на БСП пред президентството. Очакваме след малко да започне поредният кръг консултации. Продължаваме за вас да си коментираме европейските теми. И какво стана? Унгария се опита да спре това действие, като още в началото се обяви против използването на тези печалби. Сега Европейския съвет трябваше да приеме всъщност конкретните начини, по които и конкретните суми, които да бъдат използвани. Унгария отново се опита да наложи вето и изглежда, че юристите на Европейския съвет са намерили вратичка и са казали, ами след като вие първия път сте гласували против използването на тези средства по принцип, сега няма какво да взимате отношение по конкретния механизъм, така че в крайна сметка Унгария беше извадена от взимането на това решение. Казвам това, защото е важно, че все повече, според мен, ще бъдат търсени такива механизми. Не просто Унгария да бъде купувана, така да се каже, а наистина да има легални механизми, по които тя да бъде изважена от взимането на решение. По същество обаче за самия механизъм за изземане на печалбите, айде да ви питам така, това са суверенни средства на суверенна централна банка. Да, замразяването е едно, но използването на тия печалби не е ли кражба? Не е ли нещо, което е под нивото на Европейски съюз? Ами, има много спорове по този въпрос. Вие сте прав. Това, което казват експертите, аз не съм такъв, е, че в крайна сметка печалбите на тези замразени средства проистичат от един акт, който има законово основание, т.е. замразяването само по себе си е международно правен акт, който е вследствие на нарушаване на международното право от страна на Русия. Т.е. има реципрочност на мерките. Според мен дори това не е достатъчно, но както и да е, защото всички тези вреди, които Русия нанася на Украйна, са много повече от размера на тези замразени средства. Та, от международно правна гледна точка се смята, че замразяването на тези активи е съразмерно, в резултат на което печалбите от тях могат да бъдат използвани. Съединените щати започнаха да правят това вече от няколко месеца. И според мен, в крайна сметка и за международните финансови институции, това ще бъде посоката, в която се върви от тук нататък. Въпросът е, разбира се, какъв прецедент е това и как той ще бъде използван. Разбира се, особено за финансовата система на Европа и за силата на еврозоната, но това е съвсем друга тема на разговор. Ма пак казвам, че всъщност това е вързано с доларовата система, не просто решение на еврозоната. Ако погледнем голямата политическа сцена в Европа и обвържим с България, на последните евроизбори, така наречената дясна вълна така и не се осъществи в толкова голям мащаб, колкото се очакваше. Въпреки това доведе до сътресения. Франция пред избори, пред нови избори, които... Това е най-голямото стресение, които да. Които очакваме, даже мисля, че тази седмица или... В неделя първи тур. Тоест, да, следващите две седмици. Какво ще се случи, какъв сигнал ще бъде евентуална победа на Марин Ле Пен и нейния национален фронт за цяла Европа? Първо, практически какво ще стане, преди да минем към така символната страна. Практически това ще означава, че ще има един парламент, в който ще е много трудно да се направи правителство във Франция. Все пак Емануел Макрон ще бъде президент за следващите 3 години. Т.е. той ще трябва да живее в така наречената кохабитация или съжителство. Когато президента и министър-председателя са от различни политически сили. До сега това се е случвало, но винаги в рамките на на някакъв проевропейски консенсус. За първи път ние можем да видим политическа, антиевропейска политическа сила да излъчи премиер. Все пак, аз мисля, че целта на Макрон е на втория тур, той наистина да
извика да се обърне към всички проевропейци в проевропейски настроени политици и гласоподаватели във Франция, да ги призове към обединение, за да може наистина националния фронт на Марин Ле Пен да получи доста по-малък резултат, отколкото получи на европейските избори. Макрон обяви, че свиква тези избори, защото няма да позволи да предаде ключовете за Елисейския дворец на Ле Пен. Ако загуби обаче в другата неделя, всъщност вече като крайен вариант, няма ли това още повече да подкопае неговата позиция като президент, на проевропейски президент, защото изглежда логично, губиш европейски избори, свикваш избори, ако загубиш още един път национални избори, би трябвало веднага да подадеш оставка като президент, ако следваме тази логика? Не е задължително това. По-скоро, и аз не мисля, че той ще бъде радикално отслабен. Мисля, че напротив, в ситуация на така наречен патов парламент, т.е. парламент, в който не може да се излъчи едно ясно мнозинство, защото според мен това ще е изхода от тези избори, Макрон ще стои като силната фигура, президента, който има ясни правомощия, ясна позиция, един парламент, който непрекъснато се занимава с боричкане. Това, в крайна сметка, може да се окаже печелившо и за изборите, за президентски избори. След 3 години трябва да кажем, че самия Макрон вече няма да има право да участва на тях. Тоест, въпросът е, коя ще бъде кандидатурата срещу Марин Ле Пен, а това продължава да е все още твърде далече, за да се каже. След секунди ще влезем на живо да слушаме БСП при президента Радев. Преди да вляза президента в залата в президентството, все пак държа да ви питам за българското участие на европейските избори. Ясно е вече горе-долу как стои темата с традиционните партии, системните партии, но Възраждане обявиха, че ще се опитат да направят нова партия в Европейския парламент, заедно с, може би така, най-крайно дясната организация Алтернатива за Германия. Възможно ли е това, доколкото знам, има определени ограничения за броя на депутати, броя на... Ще ми отговорите само след малко, само да видим какво ще си кажат президента и БСП. Атанас Зафиров. При мен студиото е Весела Чернева, заместник директор на Европейския съвет за външна политика. Говорихме си за Европа и за ситуацията там. В края на разговора ни обаче, кажете ни как изглежда България в очите на европейците, въобще на нашите европейски партньори, докато чуват такъв тип изречения от нашите политически лидери, като ужасяваща политическа криза, цитирам господин Зафиров. Безспорно това изглежда странно на фона на всичко, което се случва около Европа. Факта, че ние говорихме преди малко за френските избори, които са особено важни за Европа. Но вижте, в България като че ли думата криза е изведена като фетиш, политиците я употребяват твърде често. Смятат, че особено някои от тях, че притеснявайки хората, всявайки страх, това ще увеличи подкрепата за тях самите или ще намали участието на хората, което пак работи в полза на някои определени политически сили. А що се отнася до европейския контекст, за Европа българската картина не е толкова страшна, въобще дори не е, защото от 17-те български евродепутати поне 12 ще влязат в партии от Европейския център. И в крайна сметка тези няколко, трима от Възраждане, чието место още не е ясно, могат да се опитват да правят, да твърдят, че ще правят собствена фракция. Затова са необходими 7 държави, партии от 7 различни държави. А самата Алтернатива за Германия изрази още миналата седмица нежелание да си взаимодейства с Възраждане, така че мисля, че това е за вътрешна консумация. Добре, много ви благодаря. Весела Чернева ни беше на гости. Поговорихме си малко за Европа, за европейските санкции. Продължаваме натам, реклама, връщаме се в студиото после.